Здравейте, приятели на Дечко БГ! Аз съм доктор Татяна Матева, общо практикуващ лекар от град Русе и тази вечер имам задачата да ви запозная с болестта хепатит А. Надявам се да ви бъда полезна с информацията за едно заболяване, при което има много възможности за предпазване, профилактика и ако се наложи съвременно лечение. Както казва един мой пациент, който владее информацията, владее ситуацията. И така, хепатит е общо понятие, означаващо възпаление на черния дроб. То може да бъде причинено от множество агенти, инфекциозни вируси или паразити и неинфекциозни, алкохол, наркотици, лекарства, отравяния, също следствие нарушение на имунната система и други. Първите клинични проявления на острата фаза могат да варират от безсимптомно начало, без видими белези, до силна умора, пожълтяване на кожата или очите, склерите на очите, кадене, повръщане, виене на свят и диария. Конкретната ни тема тази вечер е хепатит А. Това е вирусен хепатит, т.е. причинява се от хепатитен вирус тип А. Вирусният хепатит А се среща в целия свят. Заболяването е сравнително често и има склонност да протича под формата на епидемии или епидемични взривове. Хепатит А се наблюдава по-често в бедни страни или в общности с ниско ниво на хигиена и санитарно-хигиенни условия. Заболяването се среща с най-голяма честота през есента. Кой боледува от хепатит А? Всеки може да заболее от вирусен хепатит А, но заболяването се среща по-често при децата и юношите. Заразяването с вируса на хепатит А не означава непременно и задължително развитие на заболяване. Възможно е инфекцията да премине безсимптомно, т.е. защитните сили на организма се справят с вируса и заболяване не се развива. Установено е, че близо 30% от хората са имали контакт с вируса на хепатит А, но значително по-малка част от тях са боледували от вируса. По какъв начин човек се заразява с вируса на хепатит А? Източник на инфекцията при вирусен хепатит тип А са болните с жълтеница и с безсимптомни форми, които отделят вируса чрез изпражненията и урината. Интервалът между първия контакт на организма с вируса и изявата на първите симптоми, така наречен инкубационен период за хепатит А, варира от 2 до 6 седмици. Най-често 3 до 4 седмици. Болният представлява опасност за околните, докато излъчва вируса чрез изпражненията си или урината в околната среда. Заразоопасният период започва около седмица преди изявата на първите оплаквания и продължава до момента на появата на жълтеницата. Това означава, че в част от периода, в който болният е опасен за околните, самият той няма никакви оплаквания и не знае, че е болен. Какви са пътища на разпространение на хепатита? Това са контактно битов, хранителен и воден път. Основни фактори за предаване на заразата са замърсените ръце и предмети на бита, замърсени хранителни продукти, най-често чрез измити ръце, мухи, хлебарки, гризачи и други, и замърсена вода. Как протича заболяването? Клиничната картина на заболяването се характеризира с няколко периода. В първия, инкубационен период, от заразяването до появата на първите клинични симптоми, от 14 до 42 дни. Преджълтеничен период проявява се с отпадналост, намален апетит, обща разбитост, умерено повишена температура и тежест под лъжичката. Особено характерни са грипоподобния и артрологичния синдром, т.е. болки по ставите и мускулите. Към края на периода урината на болните потъмнява, изпражненията стават светли, черния дроб се увеличава. Следващия период това е жълтеничния период. Той се характеризира с пожълтяване на склерите, което постепенно обхваща лицето и цялото тяло. Жълтеницата може да бъде от едва забележима до тежка с жълта до черен оттенък. Казваме, че болния не е жълта-зелен. През този период черния дроб се увеличава 2 до 4 см. Възможна е и поява на извън чернодробна патология. Възпаление на бъбриците, полиневрит. Жълтеничният период продължава от 1 до 4 седмици. След това той се последва от реконвалесцентен или възстановителен период. Характеризира се с изчезване на жълтеницата, нормализиране на апетита и размерите на черния дроб. Хепатит А, както казах вече, може да протече и като безжълтенична форма, което обуславя и голямото разпространение на заболяването. Диагнозата се поставя въз основа на клиничния преглед и някои изследвания. По време на прегледа лекарят ще ви разпита подробно за вашите оплаквания, тяхната характеристика. Важни са данните, които ще му дадете вие за прием на лекарства и алкохол, работа в среда с вредности, контакт с болен от хепатит А, хигиенни и хранителни навици, правени в миналото вакцинации.
Ако данните от прегледа сочат вероятно заболяване от хепатит, ще ви бъдат назначени допълнителни изследвания, които да потвърдят или отхвърлят наличието на хепатит, както да се определи видът му – вирусен, алкохолен, медикаментозен, токсичен и причинителят му, ако е вирусен. Рутинните изследвания могат да сочат наличие на вирусна инфекция, да показват данни за чернодробно страдание, без да посочват причината за това. Серологичните изследвания, специфични изследвания, търсят специфични защитни белтъци в кръвта на болния, а именно специфични антитела, насочени срещу точно определен вирус. Обикновено, при съмнение за вирусен хепатит при иначе здрав човек, се изследват антителата срещу хепатит А, Б и С. Откриването на антитела от клас IgM срещу вируса на хепатит А показват остра прясна инфекция с този вирус и в комбинация с останалите резултати от прегледа и изследванията потвърждават диагнозата хепатит А. След като вече сме потвърдили диагнозата, следва момента на лечението. Не съществува специфично лечение, насочено срещу хепатитния вирус А. Лечението е само симптоматично, т.е. облегчаващо оплакванията и поддържащо. В България всички болни от вирусен хепатит тип А се хоспитализират в инфекциозна болница или инфекциозно отделение с противоепидемична цел за 12 дни. В други страни се хоспитализират само тежко протичащите случаи, а останалите се лекуват в домашни условия при спазване на определени карантинни мерки. Лечението на хепатит А се състои в спазване на определен хигиенен режим и прилагане на поддържащо лечение. Препоръчителен е постелен режим, покой с избягване на физическите натоварвания, приемане на лека и добре балансирана храна, спазване на определен хранителен режим без пържени и пикантни храни, с намаляване на трудно усвоимите белтъци и мазнини. И тук идва така един важен момент. Диетата трябва да се спазва поне 6 месеца след преболедуване. И все пак, можем ли да се предпазим от хепатит А? Прилагат се различни противоепидемични мерки спрямо източника на инфекция, именно болния, мерки спрямо пътищата на предаване на инфекцията и тяхното прекъсване и мерки спрямо възприемчивите лица. Профилактиката на вирусен хепатит А не се различава от тази на останалите чревни инфекции и включва. Първо, мерки спрямо източника на инфекция. Своевременно, тук съветваме да има едно своевременно търсене на лекарска помощ от заболелите с оглед наистина на своевременното и ефективно лечение и изолация. Мерки за прекъсване пътищата на предаване на заразата. Провеждане на качествена дезинфекция при производство и реализация на хранителните продукти и питейната вода. Поддържане на висока обществена и лична хигиена, особено от работещите в рискови за здравето обекти – хранителни, детски и здравни заведения. Обилно измиване на плодовете и зеленчуците, предназначени за консумация в суров вид. Измиване на ръцете с сапун и преди приготвяне на храната, преди хранене и след използване на тоалетна. Недопускане на мухи в помещенията чрез замрежване на прозорците, осигуряване на плътно затваряне на съдовете с мед, редовно извозване на отпадъците. Да не се използва вода за пиене от съмнителни водоизточници и водоеми за спорт, риболов, къпане. Редовно провеждане на профилактични дезинфекции и дезинсекции в хранителни, детски и учебни заведения, обществени, жилищни сгради и други места. Какви мерки могат да бъдат приети спрямо възприемчивите на инфекцията лица? Вирусният хепатит А е заболяване, което подлежи на имунопрофилактика – активна и пасивна. Съществуват два вида профилактика при хепатит А – преекспозиционна профилактика, т.е. преди да бъдем изложени на контакт с вируса. Използва се най-вече хепатит А – вирусна ваксина. В България това е ваксината Хаврикс за деца. За възрастни е само в комбинирания вариант с хепатит Б – Туинрикс. Ваксината срещу хепатит А се прилага в две дози през интервал 6 до 12 месеца. Прилага се след едногодишна възраст на детето. Първата доза дава изработване на антитела при 80, защитни антитела при 88% от реципиентите на 15-я ден и при 99% на 30-я ден. Втората доза, направена 6 месеца по-късно, дава 100% изработване на антитела. Постекспозиционна профилактика, т.е. след като вече сме изложени и имали сме контакт с вируса на хепатит А. Класическо средство за постекспозиционна профилактика при контактни на вирусен хепатит тип А е нормален човешки имуноглобулин. Наредба номер 15, която определя ваксините, така и прилагането на имуноглобулини, го препоръчва до 5-я ден след контакта. Прилага се интрамускулно,
възможно най-скоро. Максималният срок, в който поставянето на имуноглобулин има смисъл, е до 2 седмици след контакта. Имуноглобулин се поставя при деца под 12 месечна възраст, при имунокомпрометирани, при лица с хронични чернодробни заболявания, както и при всички, при които е противопоказано поставянето на ваксина. През 2007 година Комитета за имунизационна практика издава препоръки за използване на хепатит А вирусна ваксина за постекспозиционна профилактика, т.е. след контакт с вирусен хепатит А при здрави лица на възраст от 12 месеца до 40 години. При лица над 40 годишна възраст, поради липса на достатъчно данни, все още се предпочита прилагането на имуноглобулин. Но вероятно в идните години показанията за прилагане на противохепатитна ваксина и в тази възрастова група ще бъдат разширени. Ваксината се поставя възможно най-скоро след контакта. При късно поставяне на ваксината и евентуално развитие на остър вирусен хепатит типа, поставената ваксина не влошава хода на заболяването, като има единични данни за благоприятно повлияване, а именно по-леко протичане на хепатит тип А. Естествено, възниква въпросът какво се случва след преболедуване. Изгражда ли се имунитет към хепатита? След преболедуване, това е добрата новина, след преболедуване от хепатита, вирусът на хепатита се елиминира изцяло от организма, т.е. настъпва цялостно очистване на тялото от вирусните частици. След преболедуване се развива траен, доживотен имунитет срещу заболяването, тъй като в организма остава да циркулират специфични защитни антитела. Така че повторното заболяване от хепатит А е невъзможно. Накрая, в кратко резюме, искам да обобщя най-важното, което трябва да запомните и знаете за хепатит А. Срисква ли да се повторя, но това е остро протичащо възпаление на черния дроб, което се причинява от хепатитен вирус типа. Това е една от най-често срещаните инфекции в света. Инфекцията се разпространява от вече заболели хора, като болният отделя вируса основно чрез изпражненията си и урината. Заразяването става чрез поглъщане на замърсени с вируса на хепатита, храни или вода. Хепатит А е известен още като болест на мръсните ръце. Инкубационният период на болестта е 10 до 40 дни, като е възможно болестта да протече безсимптомно. Най-характерни симптоми са леко повишена температура, отпадналост, болки по стави и мускули, т.е. грипоподобни симптоми, възможна тежест в дясно подребре, потъмняване на урината и обезцветяване на изпражненията. Жълтеницата е най-характерният симптом на болестта, но, за съжаление, тя не се проявява във всички болни. Обикновено болници излекуват напълно и нямат трайни усложнения. Пациентът трябва да спазва продължителен хигиено-диетичен режим. След преболедуване от хепатит А, в организма на човека се изработва траен имунитет, който не позволява повторно заразяване. И съществува ваксина срещу хепатита, която се прилага инжекционно в два приема. Аз ви благодаря, че тази вечер бяхте с нас, екипа на онлайн училището на Дечко.бг. Надявам се, темата да е била полезна за вас, макар и по-медицинска. Бъдете здрави и щастливи, защото здравето е като щастието. Щом не го забелязваш, значи го имаш.